Много се е говорило за това нещо. Даже вече има такъв патентован тестер, който се продава във всички пчеларски магазини. Но аз искам да го кажа. Всички знаем, че 2/3 от акарите се намират в пилото и че те прекарват повече от времето си вътре в пилото, отколкото върху върба на пчелите. Това, което стана ясно последните години, е, че няма абсолютно никаква корелация между нивото на акарите, които са върху пчелите, и нивото на акарите, което е в пилото. Сега искам да споделя най-надежния и бърз начин за определение на нивото на опаразитеност. За целта търсим пило, което е малко преди излюпване. Намираме го там, където естествено се е излюпило част от пилото. И това, което ще направя с тази вилица, така, и ще извадя част от, значи на пръв поглед тук за съжаление няма акари, за съжаление за мен. Тази година опаразителността не е толкова голяма. Това семейство конкретно миналата година правеше страшно много акари. Предполагам, че е нещо свързано с вируси по акара и нещо му пречи да се размножава. Значи не мога да спекулирам, че са пестициди, защото пестициди ги има всяка година, докато вирусите обикновено или какъвто и да е друг патоген, обикновено са тези, които се променят. Значи това е причината, поради която човек трябва да бъде много внимателен, когато казва нещо. Моите пчели са устойчиви на варатоза и да бъде категоричен в нещо, защото доста често и дори самия той може да бъде подведен.